Това може ли ако говорим? Китайченици. Това трябва да е интрото. Кое? Мина влога. Трябва да кажем нещо за интро. И така, мина малко време, защото още не съм обработил влога от хакатона. Той е страховит. Ама той ще бъде страховит и няма идея кога ще го пусне и ще бъде 50 минути. Най-вероятно само най-големите ценители ще го гледат и това сме аз и Иво. Обаче се замислих преди, докато гледах предния влог, че не сме казали какво правим, с какво занимаваме и като цяло за какво се борим. Като цяло се борим за нищо. Какво правихме миналата седмица? Де факто цяла седмица опитваме да маркетнем няколко малки продукта. Два SaaS. И до момента върви много добре. Да. И двамата сме баднати от Twitter. Аз спамя Reddit като ненормален. Имаме по 10 посещения в сайтовете, което е окей, защото вече не са някакви наши познати, влизат някакви други хора. Да. Така че има някакъв прогрес. Малко повече са от 10, ама не са твърде много. И за сега никой дори не си е направил профил. Не. Един от Израел. Един от Израел си направи профил. Който най-вероятно се опитал да ни хакне по някакъв начин. Това е теорията. 100% и не е намерил дупка. И двамата бачкаме фул тайм, затова може да живеем и да си купуваме храна. Затова имаме пари за такова. Да, и като цяло имаме пари за някаква храна, защото от 0 юзера... От 0 юзера пари не се изкарват, камо ли това да се самоиздържаш или да правиш каквото и да е. И всичките хора, които обясняват, че са изкарали по 50, 60, 100 хиляди долара в интернет, най-вероятно знаят нещо, което ние не знаем или просто фейкват някакви думера. Може би и двете. Може би и двете. В момента в Twitter всеки се опитва да си продаде SaaS на човек, който продава някакъв друг SaaS. Значи, пиша на някакъв пост, пиша коментар с клаудето, пиша AI коментар как си продавам моя SaaS. Пичарата ми отговаря с още един AI коментар, в който продава неговия SaaS. И всеки се опитва да си продаде SaaS. Така че Twitter 3 от 10, Reddit е интересно място. Там всеки пак се опитва да си продаде SaaS на някой, който също продава SaaS. Обаче не е чак толкова канцерогенно. Има малко повече истински хора. Ако правите софтуерен продукт, какъвто и да е SaaS, за каквото и да е, имате някаква идея, каквото и да е, прокарайте малко време да не изглежда вайб-кодното. Това е най-малкото нещо, което може да направите. Последните няколко дни всеки, който ми пише и ми продава някакъв SaaS и ми иска 10-15 долара и аз му отварям лендинг страницата и тя изглежда по един и същи начин като всички останали, с едни и същи иконки, едни и същи градиенти, едни и същи цветове. Да, една и съща структура, почва с някакъв текст, с два бутона, продължава надолу с 1, 2, 3 с изборени що да си купиш SaaS-а и след това има някакъв фултър и някакъв още един CTA и там и всичко е градиент. Да, и веднага прайсинг. Да. Ако искате да ни вземете парите, което е почти невъзможно, защото ние си го вайбим, просто прекарайте малко време да ви изглежда добре това цялото нещо, защото никой не знае какво е мазал отзад в бакенда, ама пък поне може да спечелите някакво доверие с по-добър, по-красив лендинг или нещо, което да става поне. I'm gonna call you Rocky. You know, because you look like a giant rock. Oh. Какво правиш, Вило? I'm fine. Крада. Какво крадеш? Добрите фичери на някакъв SaaS, който открих в Reddit, който уж ни е competition. Окей, valid. Как върви маркетинг? Echolocation, right? You need surfaces to see. Не ми дадат да поствам в Reddit, защото нямам достатъчно карма в събредита. И кладето ми каза, че Reddit е cooked
И половината постове в Reddit казват, че той е събредите кукът. Микросас. Ами аз съм в него. Те половината постове, че всичко е AI swap. Ми, те май не са. Аз отдея май поснах нещо там. Ето да, аз имам 14 вюта там. Да. Не, горния. Да, 3 вюта. Да. Казва, че е кукът. Че изпуснахме камъка, какво говори. Гледам филм и аз правя също ресърч за друг проект, който е Boiler Code за AI. Би трябвало да спестим 80% от токените, като почнеш някакъв проект и след това като работиш, защото когато имат проблем с токените. Cloud Code отново е долу. Така че е време за почивка, но преди това ще покажа първият мой open source проект, който е Vibe Design. Идеята е, че можеш да си пуснеш Cloud Code и с мишката да го насочваш, коя част от твоя UI дизайн искаш да промениш. Така, поне за мен дизайн стана много по-лесен. Напълно open source, т.е. всеки може да го пробва, има го и като NPM пакет, така че може би някъде ще има линк долу. Селектваш, промпваш и работиш. Единственото условие е да имаш работиш Cloud Code, някакъв Cloud Code Subscription или Cloud Code на API Usage. Какво мислиш за Cloud Code, че отново е долу? Антропик. Класически. Прекъсват работния, не трябва да ходим на разходка. Трябва да ходим да вземем храна. Единият работен ден приключи. Сега е ред на втория работен ден, който ще продължаваме да се борим с маркетинг стратегии. Новата ми идея е да намерим някой инфлуенсър или по-скоро микроинфлуенсър, защото нито един инфлуенсър с повече от 10 000 последователи няма ни обърне внимание. Да измислим да му направим нещо, той да го рекламира, да вземе процент от целия бизнес и да направим една продажба, поне. Що се смечва? Не знам. Спържил съм. Айде ходим на разходка и Cloud Code като почне да облачка и ние с него. Това пич е направил приложение за затвори И изкарва по милион и половина на година. Не, по 300к на година. 300 ли си? Да. То му е all time милион и половина. Ми, Пак не е лошо. не е лошо. Starter Story е готин канал. Ако искате да гледате някакви интересни сасове и как хората са им хрумвали и как ги маркетват, особено ако намерим как да ги скрапваме и Да ги крадем. То не е крадем, по-скоро да взимаме идеи за как да си маркетваш стартъпа. Да, de facto, да. Няма значение какво билдваш. Стига то да изкарва някакви пари и да помага на юзерите. Вчера направих пост, буквално беше на шега и показвах как работи Vibe Design Toolчето. Кача го в Threads, Instagram Threads и в момента съм на 6943 преглеждания. Има 74 лайка, 4 репоста, 24 коментара и някакви хора реално го използват, което е най-лудата част. Също така имам вече 31 звезди в GitHub. 31 звезди в GitHub и 2 форка. Някакви хора реално ползват това, което съм направил. В момента още чакам първия pull request на някой или някакво issue да отвори, тъй като това е open source проект, където всеки може да контрибютва с код. Ако някой иска да направи някакъв нов фичър или да отвори някакво issue, което е по всяко време може да го напише, да го отвори. Също така Иво пусна MailCTL, който е отново open source проект, където можете, тук, това е неговия пост,
Също така ще го има отново като GitHub. Там може да си направите професионална почта, ако имате домейн. Бяхме на Able Activator презентациите. Това е, да. И как се сториха презентациите? Става. Не беше трагично. Не беше нещо, нали, кой знае какво. Сигурно съм се справил много по-зле, така че... Кои сме ние да съдим? така че да. Аз имам две думи да кажа само за идеите. Бяха GPT рапъри. И презентирането беше много яко. Нали, те са имали тук поне 2 седмици да се подготвят. Обаче бяха GPT рапъри. Едното беше Tinder. Да, едното беше Tinder. Едното решаваше проблема с някакви тирове. И имаше 2 просто API колове към Едното беше Google Classroom, само че с ChatGPT. Да. Ама няма лошо, реално нито един от отборите не отговори как са по-добри от, нали, OpenAI, Anthropic и останалите големи AI компании. Така че аз съм спокоен. Има надежди и за нас. Моето мнение, може да се справят по-добре. Презентациите бяха супер добри, никой не хълца, никой не каза фък. Презентациите бяха 10 от 10, особено на последния отбор. Те с Tinder. Да, тия с дейтинг апа. 10 от 10 презентации. 10 от 10 екип, I guess. Всеки знаеше какво прави в екипа. Имаха си програмисти, имаха си маркетинг, имаха си... Някакви други хора. Да, Друго трябва ли ти? пълнеж. Другото е пълнеж. Но той е програмист сега. Абе, не е същото. И просто идеите им бяха нещо, което големите AI компании веднага могат да вземат. И при нас Иво, ако ни хруме подобна идея, първото нещо, което бихме се запитали е това дали Anthropic няма да се събудат и да ни вземат целият бизнес. И затова не правим подобни неща. Отиваме да пробваме новия Opus 4.7. Не, първо отиваме да хапнем дюнери. Да, и след това отиваме да блъскаме Opus 4.7, докато още имаме скъпия Cloud. Да. Така че ще има и ревю на Opus. Може би още в този влог.